Сега взехме си храна от Хепи. Не знам дали сме правили сега. Имаш ли епизод за Хепи, помниш ли, Роси? Мисля, че не. И имаме с гладни в София да ви казваме нещо, но ще го направим най-вероятно екипно. С Краси и Велико и Марин много вероятно. Така че за сега продължаваме. Ето тук ще си гледаме нещо. Понеже ни го похвалиха, ние не вярвахме в него, това ще бъде One Piece, игралния сериал. Тук сме си взели направо да си лекичко медитето, не да си хапваме. Твоята риба, само искам да подчертая, че в началото се зачудих има ли риба въобще. Тук има и 2 парченца риба, но това е. Моите риба, много повече картофи и нека да сложим малко лимонче. Това е лимонче и това е страхотно да се омацаш, да се окареш. Това е най-заведението с Мишленова звезда в България, пък не малко. То е нормално, прекалено голяма клиентела има днешно време, едва ме обслужват. Това е салатката. Каква беше тази салатка, помниш ли? Киноа и спанак. Дресинга. Доста готни за салатите. Добре. Добре ми беше така. Окей, ти го оставяш просто. Добре. И тук имаме да, смисъл да се чудихме дали две да не се вземе. Това е култовата салата киноа и бяла риба, която колкото и да им се сменя менюто, не изчезва от менюто, което е много готино. Има толкова бяла риба, колкото в моята бяла риба. Точно така. 6 пъти по-ефтина си. Аз съм си я правила тая салата отделно. Колко е ефтина? Колко е скъпа по-скъпа? В смисъл? Не, 12 ми пак по-добре. А то буквално има толкова риба към. Вау. Добре. И дай последното само десетчето.